Легендата гласи, че страховития змей разпознава грешниците и не им дава да пият. Интересното е, че за да намерим тази чешма, питахме една 80-годишна жена за посоката и тя ни каза: айде да ме закарате до центъра, оттам нататък ще ви покажа на къде да вървите. И ние викаме: добре, качвайте се. А близо ли е иначе чешмата? Ами близо е, на 15 минутки някъде. То и аз ходя. Време на време казва: и аз ходя. Ние си викаме: да бе, супер, 15 минути, топ. Час и половина. Вече не вярвам. Ако грешник докосне водата, водата спира, а пред праведния човек тече с пълна сила. Местните твърдят, че водата е лековита и хора, които са слепи, глухи, оздравяват след като пият от нея. И след като влязат в пещерата, която е на 3 още през 17 век, известният пътеписец Евлия Челеби я описва като извор с бистра вода, която тече от скала, и още тогава, че който е извършил грях и не се е покаял, пипне ли водата, тя спира. То праведните успяват да пият от нея. Интересното е, че първият път, когато исках да отида до нея, ме спряха местни и ми казаха, че било много късно, беше 4 след обяд и ме посъветваха да си отделя повече време. Аз си мислех, че ще е на разстояние 15-20 минути, но си беше около час и половина ходене. И сега, като ви казвам, през полето, не си представяйте, че час и половина няма да имате никаква сянка. Напротив, има горички с дръвчета, които доста е приятно да се разхождаш. Например, ето тази. И тук вече, когато приближаваме наистина към чешмата, температурата става невероятна. Маршрутът е идеален за този сезон. Знам, че доста от вас няма как да я знаете, но съм сигурна, че доста хора и я знаят, защото днес имаше супер много хора там. Също така има масичка, на която можеш да си направиш барбекю. 15 на 20 души събира. А сега въобще не сме приключили, защото отиваме да ви покажа пещерата, която е на 2-3 минути от чешмата, сравнително лесно се стига и достъпа е свободен и може да влезете. Разбира се, трябва да внимавате, защото ако има прилепи и такива неща, в смисъл, хем може вие да ги сплащате, хем те вас, и плюс това таваните са ниски, но на 2 места видях, че е възможно да се изправим, както ето сега в момента, където снимам, аз съм изправена. Сега продължаваме навътре, значи аз влязох. Доста навътре влязох. Има още на къде да се желае, но просто когато стана изключително ниско и тясно, аз вече не можах. Значи този човек отпред не го познавам, само че беше навътре. След като той е влязъл, и аз мога да вляза, и реших да видя какво има там. След това влязоха още хора. Общо взето всички стигнахме до едно място, на което можеше да се изправим, така да поразгледаме, да снимаме. Сталактитите и сталагмитите все още се заформят. Но е доста интересно като цяло да гледаш как